изсипахме концентрат магнетит с злато в тази част на легена, където е най-силна струята, и увеличихме на максимална скорост да видим. Това е резултат е след около 40 минути въртене, значи магнетит няма, златото почти не е мръднало. Това ще проверим и в долната кофа дали от малки златинки. Но това е доста време работа. Ето тук може да се увеличи още. Увеличава, почва да увеличава нивото. Но общо взето златинките стоят. Ето сега ще ви го спра. Почти всичко тук беше изсипано в тази предната част. Като максимум е завъртяло